Хайде тук ще покажем геймплей с Bad Puzzle. Ще се разхождаме из мап. Играем сам. Това е трети геймплей, трета част. Ще караме из улиците. Давай в моя бис. Чакай, ще ли направо с колата до него. Играем в един много як сервер. Сървъра ще го има в описанието? Да, айпито ще го има в описанието. Има много добри админи. Ще ви покажем някои команди, но след малко. Тук се е намирал моят бизнес. Къде беше това? А, да. Ей тук. Да, размени колата, че те не става. И то тук ти има къщи кофе. Да, е. Много яки. Какво ще ме реши? Не знам. Влизай. За да вземете минигън, трябва да сте влязали в биза и да напишете гън минигън. Къде е той, бе? Ще го видиш, бе, в края почти. Пиши? Фонето авто. Не, Дрифт Хаус, където пише там. Има сина иконка на къща. Ето я. Да знаете. А, да. Потребители на YouTube. Той за оръжие ли? Да. За да вземете парите от бизнеса, пишете earnings и earnings. Ето. Ето това. Горе има... Аз взех минигън. Купи ли си да взема парите? Не го написах. Аз съм вънка. Не бе, ела горе ще тества. Или не, давай ще караме на някъде. Да знаеш, аз ще карам. Хубаво карай. Давай всеки по кола. Какво? Всеки по кола ще си взема някаква кола. Кола и карай за нея. Едно BMW ще си взема днес. Карам на задна. Да пусна радио. Аре бе, къде се изгубил? Идвам, бе. Пуснах фреш. Това да влезем в тая фабрика ли какво? Аз не знам. Тук е много лаги нещо. Не иди си да я. Сега ще ви кажем някакви команди. За да видите къде може да се телепортирате, пишете телес и виждате къде може да се телепортирате. Какво черта? Да, на кона черта телес. За да видите командите на сервера, пишете КМДС на кона черта преди това. И ви излизат всички команди. За да вземете оръжие, пишете на кона черта W. За да си направите безсмъртен, пишете God. Извинете, God. Давай да карам. Пиши Grove. Телепортирай се. Ето го и моя хаус. Айде да влеем малко нас. Аз не спомнях и аз. BMW. Поправи си Субарото. Аз? Кочу. С две
Уто. Аз се телепортирам. Да седнем да пием по някакъв. Видиш, стриптиз правя. Пусни някой радио. Enjoy. Ела поне на дансинг. Може да слушате радио, като пишете радиос. Може фреш, да седим. Има различни, които знаете. Да, ето тук излизат. Айде да излизаме малко навън. Ай само на къде? Ми ще караме на някъде. Сега да изкарам моето да ми ще се влезе в хода. С обед може всичко. Доста по-песен. Аз не мога да справя. Чакай поставя песен. Малко намали. Силно ли? Ми, малко. Хареси? Ето му. Може да пускате песни, само да знаете имената. mickeymouse.mp3. Например, не знам каква е. Що желание от изстрелям деца маса? При тебе е така. Скинът е такъв. Намали само малкоче. Пуснах яка песен. Да усиля. Аз. Не става. Аз да малко да... Той излиза така в къпиш. Чуй, ето ми мишката горе в нас. Натисни Alt и Tab. Фак. Alt и Tab трябва да стане. Тук много дзеда лаги. Бързи яростни ще има, макар ще го има. Ако искате да стреляте през прозореца, Натискате Hash или Shift. Мисля, че става и с Shift. Но трябва да имате... след тази буква. Чай да скачаме малко. Пише рампи, за да скачате, пишете, за да ви излизат рампи и да скачате, пишете рампинг и натискате... Пишете рампинг с наклонна черта и натискате тази буква. Ето и ви излизат рампи. Не, аз ще се слагам идеи. Добре, след това ще ли? Нищо, телепортирай се. Добре. Геймплея няма да е много голям. Ами фреш. И това беше от нас, приятели. Дано сме ви харесали. Абонирайте се за канала ни.